Здравейте хора, аз съм Кикърчето БГ и ние снимаме на лига. Може би ще играем мид. Това е първият ми клип в канала, в който аз снимам геймплей. Първият ми клип е на оглед, където ние ще правим паркур. И също така ще има влогове и анбоксинг. I'm on the case. Окей, не. Що ни играем? Join the glorious Аз evolution. съм джунгъл, Джунгъл. Your will, my hands. Какво да го намерим? Ада танк. В другия бе акаунт имам... той го няма. Еската Талар Мисън. Той акаунт мисля, че има малко студия. Имам, мисля, че на... Кой имам, бе? На Фиора имам, най-трая имам. Гарен, май. Да, имам Steel Legion и Drake Knight. И да, това е общо взето. И започваме. Добър тим си общо взето. Само че трябва ганфон. Защото и ще се сузат. Хора, представете ли си? Бих 7 игри на ранкета и 3 паднах и ме пусна Бронз 5. Това е несправедливия свят на Риот. Ах, той е буклук и Мардингър. Изшиването му машинки. Джакса и той. Какво ли ще правим тук? И тук е време за една фраза. Welcome to the Bronze Pit. Да имаш 2 АДЦ-та на бота. Да имаш също 2 АДЦ-та на бота в другия тим. Просто няма думи. Недалена атак демидж. Направо леща за тез. Нашия тим. Аре бе. Гей го. Недалето не е почул умнета на баба си. Той е тръгнал да играе. Значи му купа. Съжалявам ако микрофона ми пръща, ама... Сори. Буклук е. Трябва го нагласа до мен. Дайте го, перверзни. На 69% му спира. Свичай на 5 лева. Ето започваме игричката. Сега да видим колко са добри нашия тим. Какво да вземем първо? Първо фрога. Лаги. Не, спрях. Хубаво, че лагна за момент. Така. На кой ще... Плюс е твейт на топа.
казвам GG. Нека да го напиша. Те са най-добрият ти. Гледайте, дори не ми хелпат. Бачи букват. Задължително ли да пиша? Направо не знам. Тъпа работа. Хеймър! Какво става с... What? В тая лига пълна с поляци, бе. Какво правят хората? И кой ще и намида сега? Вейна сигурно. Бах ти глупаците. Ари латкама. И латкама. И латкама. И латкама. И латкама. Ей тя кой е бавна сега. Стои тука и чака да ми го късне. I'm here, man. Какво кажа? Ако ми го късне, такива репорти ще е да са. Мухловци, не мога да играят. Гей сега. I'm here, man, ми вика. Аре, таз може да се бие към шика. Так. Дигнахме си левелчето. Какво да правим? Едва ли будто там. В момента. Без май, без нищо. Тъй че. Абе. Аре пак може да стане. Да, както си мислех, нищо няма да стане. Но все пак е. Уху! Имам трето левелчко. Толкова мъки. Боже, боже. Ти ли да взела? Това е. На бутушки. Царвули ще взема ене. Тото още не са бутуши. Царвули са. И да видим какво става. Ге. Скъй, бате, скъй. Джинкса. 1-0. Вейна мит, пръскане дале, GG. Добре. Диш, хайде бе, умирай, букро. Туф. Я. Мръсна костенурка. Чак. Обаче мръсните костенурки разбирателно. Гледайте. Какви са тези буклуци, бе? Не мога да играят. Само идват се тролят на другите хора. Абе, още взет. Так. Ах. Не го любих ти проклетото. Яш. Ой, сега ти ме разливото. Ах, че не можа го. Сега ще го изям заради. Гледай я сега! Стои си, абе! Тим хел много. Аре, ма, сега ще изтреба ти нея. Ето е, бак ти, той е да си нов. И аз умрях по малко нелеп начин, ама обаче тъс пък направо вече прекаля. Гледай, сега ще тръгне да взима Вейна. Просто казва, тръгва да взима Вейна и Вейна просто я унищожава. От всякъде. Гледай. Батя скивай. Ехей. Батя скивай. Туп. Един път само и трябваше. Сега, още един път я цапардоса и тя у нас умряла.
че не можа да я вкара един. Интересно ще, защото тъс нарочно не се баква. Да се прави на много отворена, ама нещо не се получава. Туп! Чай тук ганкна. Да видим какво става с Вейн. Вейн. Преди аз мейн. Так. Диги дай дай, диги дай дай, диги дай дай. Пак ти мухлата. Тя сама се влезе. Туци. Яш маленьке. Пу, бърсен лъв. Опрей сама, не ги скачате. Ко ми се правиш на шикозна. Дейзе. Туп. Ай, обърка пътя. Глед. Сега. Туп. Оп, са. Тигре, не дейте, бе. Се върнем за айтъмче. Ой. Да, ще се върнем за айтъмче. Так. Ще учим да вземем едно редче. И направо. Къде ганкваме? Дай видим какво става стопа. Бил да туп. Радва. Чук. Дага. Да, то сигурно някакъв бахти пенсионера и редко. Или просто точно определение. Поляк. Мръсен тъп поляк. Гледайте го сега. Тук пак ли трябва да ганквам? О! Аре, ела ти хелп, мама. Тя сама хори да умира. Сега так. Аз ще го взема, бе, аз ще го направих. Мухла. Хори да ми се бърка. Гаджен, напъ. Давай ли, давай. Разкърши си до паката. Давай. Я да видим какво става на ботчето. Едно. Перфект. Ой. Сега трябва да ходим горе на този скапан топ. Сега толкова ли трябва да е прост, че да умре от един прост човек. Ах. Тъпи миньони. Джакс нека да завижда, аз съм по-добър. Сега кой е тук на шивания медве? Пак аз трябва да хода. Опс, объркани на бутоните. Какво става тук? Вие напочите цепи коли. Той става. Чай сега пак ще го рисама. Хайде, Вейн. Не се отказвай. Ау, как флашна!
Как грубо флашна. Аре бе, мате бе. Мид плюс джангъл versus мид джангъл. Нидале, Васавейн. Нидале, Васавейн. Плюс Лисин Васаджакс. Това е най-доброто нещо. My precious. Twisted Fate, да отива там. Показва се едно дракон, че трябва да вземем. Ама никой няма да дойде. Виждам ги какви са бълваци. Тука. Гледайте ги сега, бе. Просто ми кажете, не са ли тъпи? Сега как ме изнервят. Вижте ги, бе. Не мога да убият един тъп Джакс. Гледай какво става там. Аре бе, Twisted Fate, къде са? Ей, бупук. Шиман скапан. Ще падне от тази игра. Какво да се прави? Нали сте? Не, той не е сипил. Не е сипил. Охо. Що ми изписал? Аха. Яш противняк. What? 3-1, чога. Малко ти... Омага. Так лайф. Той е да си прост. Няма думи. Бах ти бълъците. И долу, и горе. Само на да горе да оставя. Ой, майко. Ние част играем много, ама като гледам стацуите, направо ми става лошо. Лъки. Ако Лъки вие не може да играете Лъки. Аз трябва да пазя линията. Ще кажеш, че съм тук някакъв... Да не ми плащате да ви хода по шибаните ленове да ва паза, бе, муха ли. Бахте плесените. Гледайте ги. Бълъци? Аз не трябва да им цепа глупости за тук. Аз не трябва да го правя, кажете ми. Аз не трябва да го правя. Гледайте. Тук. Плесен. Так. Ще има да ме прощава. Гледай сега. Как трябва да измамиш Вейн? Как? Do not record. Боже. Ейте ги сега. Добре, кажете ми. Това топ ли е? Да. Абе, да знам. Те просто са невероятно тъпи. Хая! Туп! Яш, кучко, яш!
Сега да отиваме долу да ги разчистваме. Come on, needle. Камни го. Нидале и снига. Доказано е. Защо бе? Защо бе, човек? Сега, виж я колко е тъпа! Пусна се утра към мене. Абе, бавна е соля. Какво да ви кажа? Няма, той са просто сарендър, ако може. Трябва малко така. Айде. След 4 минути може да сарендим, защото като гледам обстановка да не е много хубаво. Там нещо цепнал. Тук долу на бота, не знам колко трябва да ги правим. Трябва да ги... Просто, ако не можеш да играете лига, не се правите акаунт. Ако искате да играете лига, аз сте слаб, вземете си уроци от някой. Ще му давате по 2 лева на ден и ще му научи да играете лига. Не бъдете като тях. Не са за пример. И виждате ли, че сега само хабим нерви. Защото двама ни храни майковци тук са правят на много отворени и че играят много. Не че аз играя много. Ама те ги фиднали. Гледай. Сега, ти Джинкс ли? 5-0 човек. Къде я убиеш? Как да я убиеш? Тя ти би 2 бейзика така и так чука. Гледайте. Скивай, бати. Скивай. Само гледайте какво прави Джинкса. Так. Сега за какво ги сложите с чопари? Ето, това също е нуб. Нуб, който нуб, са го фиднали нубове. Нуб фидва нуб. Разбирате ли? Толкова е лесно. Гледайте се. Скивай. Хайде бе Twitch, хайде бе Twitch, хайде бе Twitch. Как да я рътна? Така знам какво ще ми се случи. Иди да тръгвам да я рътам. Гледай го то стои сега. Аре бе, скачай първи. Скачай в гьола, жабите. Wow, I feel good. Ето така се убива Джинкс, който е 5-0. Е фиднат от нубове, а е нуб. И не знае как да играе, разбирате ли? Кой ще направи този хим? Джиджи! Да сте живи и здрави! Бог да пази камион да възгазе. Вие им право, ти откривате пътечка, деца, спреш там да мреш, мухло. Гледай, 10 лева мухло. Гледай, гледай. Сега. Туп. Хая! Тя ме убива на требейска даката си. Карай, че съм лисен. Бе, какво да ви кажа? Това е просто... Безобразие. Как може да допускат такива хора вътре в самата игра? Дайте да първо да минат един IQ тест и как играят. То е сигурно 30 левел с подарен акаунт. Стигнете са малко, излагате се. Дуби, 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 дуби. Дибе, чак, я, хайя. О, дадоха са... Уху!
feel good. На. Да, това беше моята игра. Аз съм Кикърчето БГ отново. Абонирайте се в канала. Без хейт в канала. Само това искам от вас. И отзива за клипче. И ви казвам пак. Ако не можете да играете лига, не си правете лига акаунт. Или поискайте от някой ваш приятел да ви научи. А след това играете.